Решителен ден по делото за убийството на 23-годишната Вероника. Процесът срещу извършителя на жестокото престъпление започна вчера по съкратената процедура. Подсъдимият Илиян Василев направи пълни самопризнания, като се надява да облегчи по този начин присъдата си. Дали вече има решение на съда? Сега включваме Юлиана Цанева, която следи делото. Добър ден! Добър ден! Великотърновския окръжен съд осъди преди броени минути Илиян Здравков и той получи максимална присъда от 30 години затвор. Веднага след делото родителите и близките на Вероника заявиха, че са доволни от присъдата. В памет на своята дъщеря късно с нощи те засадиха и дърво на мястото, където тя беше убита. Часове преди да чуят присъдата на подсъдимия Илиян Здравков за убийството на дъщеря им, Трайчо и Надя отново са на мястото, което никога няма да забравят. Значи дървото с нощи го засадихме с близки роднини, приятели и така нататък на Вероника. В нея на памет от една страна. От друга страна, всеки, който минава от тука, виждайки го него, да им напомня, че тука е учила, живяла и работила Вероника и на това място по жесток начин и беше отнет живот. За родителите, близките на Вероника, огромната болка, въпросите без отговор и съмненията спрямо Илиян Здравков остават и днес. Еми по принцип във всяко едно нещо има въпроси и има неизкарани отговори. Пак един от основния ми въпрос е защо я убил? Какво намери в нея? Който много пъти съм си го задал. Ако имате възможност да разговаряте с него, какво бихте го попитали? Знам ли. Първият ми въпрос ще бъде защо е продължил да я удря при положение, че е била паднала вече. Тя може би била в безсъзнание, когато е продължил да я удря и да убил. Родителите и близките на Вероника влязоха днес в съдебната зала с надежда, че все пак справедливо ще има и Здравков ще получи максималната по закон присъда 30 години затвор. Решението на съда може да бъде обжалвано или протестирано в 15-дневен срок пред апелативния съд тук в Велико Търново. Благодарим ти, Юлиана Цанева, за делото за убийството на 23-годишната Вероника в Велико Търново.